решават. Ще има въстание. Ще се борим срещу 5 века робство. Българи сме и искаме свобода или смърт. На втория ден на свободата знамето бе довършено. Тогава, в желание на гражданите, трябваше да го взема на ръце, да препаша сабля и револвер и да седна на избран кон, за да премина през целия град и да оповести на събрали се по улиците народ, че 5-вековното турско иго е отхвърнало завинаги. Това беше най-тържественият ден на нашата кратковременна свобода. Беловласи старци, редом с невръстни деца, вървяха навсякъде след мен, пееха любими народни песни. Жени, девойки и старици хвърляха върху нас толкова много хаещи и разноцветни букети, че целият път беше постлан с тях като великолепен килим. Виковете ура и да живее нямаха край. Тази тържествена процесия продължи до вечерта. Следователи, съдии чули, че народът я нарича Раня княгиня. Се смеят и питат: ти българска царица ли си? Защо уши знамето? Раня отговаря: аз съм скромна учителка. Уших знамето, защото войводата ми заповяда. Носих го, защото народът искаше. Копривщица, 20 априли 1876 г. Тодор Каблешков. Братя, вчера пристигна в село Неджеп Ага из Пловдив, който поиска да затвори няколко души заедно с мен. Като бях известен за вашето решение, станал в оборишкото събрание, повиках няколко души юнаци и след като се въоръжихме, отправихме се към конака, който нападнахме и убихме Нюдюра с няколко заптиета. Сега, когато ви пиша това писмо, знамето се развява пред конака, пушките гърмят, придружени от ека на черковните камбани, и юнаците се целуват едни и други по улиците. Ако вие, братя, сте били истински патриоти и апостоли на свободата, то последвайте нашия пример и в Панагюрище. Дудековата къща пази страшен спомен за драматичните събития от 30 април 1876 г. Тогава турската войска и Баши Бозук нахлуват в града, а в къщата се укриват жени, старци и деца. Тук Петър Щърбанов се самоубива с думите: няма пример да се е предал някой от панагюрските борци с оръжието си. Славно свършиха панагюрци, за да не попадне жив в ръцете на турците. След героична и упорита 10-дневна борба в Панагюрище пада на 30 април под ударите на турската войска. Започва погромът на априлското въстание. Майко, аз умирам, но не ми е жално, защото бях честит да видя България свободна. Никога не допусках, че ще видя това. Умирам, майко, спокойни за това, че до край изпълни дългът към Отечеството, на което дадох слабите сили, които му дължим. Това са пресмъртните думи на Павел Бобеков, роден на 26 октомври 1852 г. в Панагюрище. Той е председател на военния съвет при временно правителство в Панагюрище и хилядник по време на априлското въстание в 4-ти революционен окръг.